Излекувай се. Удовлетворяващо, спокойно и мирно. Остави гнева, тревожността, депресивните състояния, престрастяването към вредни вещества. Остави ги там, в твоето едно време. Започни от днес. Как? Започни да пишеш твоята приказка в твоето имало едно време. Върни се там, в твоята от 1 до 7 годишна възраст, където ти си малкият човек, който търси мама, който търси тате, който е неудовлетворен и който пренася всичко до твое усещане на малкото дете в себе си, в сегашния си живот. Препрограмирай се. Лесно е. Просто започни да пишеш твоята приказка. С вълшебната си пръщица, която е химикалката, на бял лист, където е твоето бъдеще, където е твоята нова вселена. Свържи миналото с бъдещето. Всичко, което изписваш с вълшебната си пръчица през твоята ръчичка, ще улекотява цялата неприятна симптоматика, която не те кара да се чувстваш удовлетворен в тук и сега. Не е лесен процес. Нужно е да направиш нещо много трудно. Да си намериш бели листи, да си намериш красива химикалка, да намериш време за себе си. Всичкото това време, което даваш на този, на онзи, на трети, на пети, на десети, работиш, изкарваш пари, оцеляваш, гониш мечти, сбъдваш мечти, но не си удовлетворен. Ето ти решението. Пробвай го. Изподили, работили. Пробвай го. Поне 3 дни. Препрограмирай се.